Здравейте! Проектът Законът за хората с увреждания беше частично приет в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Текстовете обаче все още имат редица пропуски, които ще се изчистят в Народното събрание. Министърът на образованието Красимир Вълчев заяви, че от до година се увеличава приемът за педагози и се увеличава финансирането за професионалните направления за придобиване на педагогическа правоспособност. Обучението за студенти по педагогика ще стане безплатно. Руската православна църква обяви, че прекъсва връзките си с Вселенската патриаршия. Причината е решението на патриарх Вартоломей да даде автокефален статут на Украинската православна църква. Тези още новини четете в сайта на Информо.